Добър вечер! През нощта облачността ще намалее. Минималните температури ще са между 10 и 15 градуса. Преди обяд ще има разкъсана облачност. При вечер ще превали над Западна и Централна България, а до сутринта е в източните райони. През нощта с умерен вятър от запад ще нахлува студен въздух. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Край морето през деня ще духа умерен югоизточен вятър. Облачността ще е променлива. Вечерта ще се вплътни, а през нощта ще завали. Максималните температури ще са между 24 и 26 градуса. Над планините ще бъде облачно, ще има превалявания, възможни са и гръмотевици. Ще бъде ветровито и температурите ще се понижат. Дневната на 1200 метра ще е около 18 градуса. Студената въздушна маса обхванала Западна и Централна Европа, към края на деня ще обхване северо-западната половина на Балканския полуостров, а след полунощ и по-източните му райони. Преди обяд на северо-западните райони от Балканите облачността ще е значителна, ще бъде ветровито и с валежи. След обяд и над останалите части от полуострова ще се заоблачи и до вечерта на много места ще превали. В Гърция ще бъде почти без валежи, но ще е ветровито. Над по-голямата част от Европа ще бъде облачно с превалявания, а в Алпите ще вали и сняг. Най-активни ще са процесите на британските острови, Дания и южните райони на Скандинавския полуостров. Значителни валежи ще има в Полша, Словакия и Унгария. Ще превали и в Северна Франция, Западна Германия и средноевропейските страни. Над по-голямата част от Европейска Русия и Украина облачността ще е значителна, но превалявания ще има само в централните райони. Над Пиренейския полуостров ще бъде слънчево. У нас в сряда облачността бързо ще намалее до слънчево време. Ще бъде ветровито и по-хладно. Максималните температури ще се понижат и ще са между 18 и 23 градуса. В четвъртък и петък ще има временни увеличения на облачността. На отделни места е възможно и да превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!